Puis cette fête misère, hein. Имат Кенян джунгл. Patrz, kurwa tam. Mire la trole.
hopną na bot. Po prostu gubę dwie dwie. Sleep fashli? Hello? Kvotje? Botil mi da se poram da gank ne vprosa. Цяла, ако мое да оцелем, с много потенциал, той стрелец за още малко.
Сега няма 100 плат, ще имам флаш обаче. Пък е ганка бълмиш. Трябва да е файн. О, те са целият китайски народ там. Fighting Coquinta. Sure. Не, честно, Канен има по-добри 3 лейнера. Даже бота му икол си е с някакси. А ние цяла игра играем около нея, около сега. О, тя трол, тя дед. Бати нуба. Бин. Та бати нуба. Thank you.
Какво вълт в FF това вижда? Бак ли била? Каня не стреля много тежко. Трябва да се взема това, искам или не. Просто някак. Ако не скупя бан, защото и след вече има ревила сута постоянно. Канен е нон и вахет. Но си да си ще ми вземе кемпо е тук най-вероятно. Което е много лошо, ако се случва. Това го изиграх много най-за, но аз ще да мога кушна след мене. Няма да могат. Защото сме с един номер по-малко, кината някъде се е хванане. Това го изиграх много най-за човек. Трябваха им буквално 4 човека им вълв да ме убият. Амо му от Ignite, Talon, от Owen, Twisted Fate, карта Everfrost и Jace Combo и... Тоя файт го загубихме някъде, холи ще някакси. Наши са просто много слаби, но нормално тя кината е 5 умиране с кяна. Unacceptable. Просто трябваше да дължа май бат. Не видях кой е този играч, само наркодекс, не видях кой е този играч. Ако знаех, че това е това Агани Пейн, това ще я ги дължа. А да. Това не знам дали има зони или не.
ужасен екзост. Бред, Джейс флаш взехме, талон няма стерък. Той че би трябва да е фрик, не? Все още служа да я пробваме. Еликсира ми изтича скоро. Иреля, как така още няма лут? Къде го използвал последно, че го няма? Та няма 100 плача сега. Ще играя пак да е ланшотна. Кой е този Евелин? Някой да ми каже, плиз. Кой е този Евелин, гайз? Ес, това имах, вижте тук баншето и съответно не можавам Марвиони сута. Come.
За какъв айтъм да играя? Лич Бейн, може би. Вред това няма хита. Лушан за таун трейд, не е върт изобщо. Ченнат. Guys, как ще изберете точно това файл да вземете, плиз? Това е интересно. Става интересна тази игра. Колко имам песен и 51 апа имам, 10 юми, аз с юми имам 100 и нещо апа ми, да, 112. Кой има 100 пач, само той свети мазоня, вероятно. Бърнаха ми баншто. Добре, държах Джейса при мен, това е инсейн. Добре, къде Джейса мога се върна. Това що не играе с мене, само играе. Time.
Чао, бе, някой. Окей, няма таунат. Значи ми трябва да го бия това. Я му отслед някого. Бре, джиджи. Holy shit! Леле, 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 мадре, мадър fucking мия човек. Каква беше тази игра, фрас? Колко инсейн е това човек. What the fuck?